Държа да отбележа, че аз не знам какви са въпросите. Сега ми се е паднало. Добре. Само за миг, ако се появят отново в ума ти, веднага ми кажи. Може би с годините, ставайки по-добър, ти просто тая роля като брокер става по-силна. Има мисли, които трябва да държи човек далеч от ума си. Едно от нещата, върху които най-много наблягам, е, че трябва да бъдеш надежден. Клиента никога няма да те наеме, ако ти не си надежден. Здравейте и добре дошли в най-новият епизод на Перспективи. Аз се казвам Симеон Симеонов и работя като брокер вече над 5 години и половина. Управител съм на Kingdom Property, компания за недвижими имоти. Основал съм Симеонов Real Estate Academy и помагам на брокери да се развиват и да постигат своите цели, като предоставят качествена услуга на пазара. С този подкаст си говорим на различни теми. Аз като човек, който съм се посветил вече над 10 години в личностното развитие, това са теми, които ме вълнуват на много високо ниво и затова обсъждаме с различни гости теми, които ни помагат да се подобряваме. Отделно говорим си за недвижимите имоти от различен ъгъл и обсъждаме различни теми, които да бъдат в полза както на купувачите, така и на продавачите. В миналият епизод си говорихме с Ивелин Динев, който е част от екипа на Kingdom Property, успешно завършил Симеонов Real Estate Academy и се радва на сериозни резултати. Ако сте пропуснали миналия епизод, отидете и го изгледайте, защото ще видите как от провал над 6 месеца, никакви резултати, сменяйки средата, обучението, ментора, за 8 месеца постига грандиозни успехи и някои от целите му, които са се стрували много надалеч във времето, всъщност се оказаха много близо осъществими и ги постигна. Днешният епизод обаче е малко по-различен, защото ни гостува Мирослав, който е част от екипа на Kingdom Property, но е начинаещ брокер и тепърва започва своето пътуване в света на недвижимите имоти и това да предоставя добра услуга на своите клиенти. Миро, здравей, добре дошъл! Здравей, благодаря за поканата. Радвам се да участвам в твоя подкаст и съм сигурен, че ще дадем доста стойност на нашите зрители. Надявам се. Кое всъщност прави този епизод малко по-различен? Ами това, че както всеки брокер, който стартира своята кариера или като цяло човек, който прави нещо ново, той има лимитиращи вярвания, има неща, които го спират, притеснява се от дадени действия, няма достатъчно опит и все неща, които спират даден човек да постига резултат. Нали така, Миро? Точно така. И сега в този епизод Миро е подготвил няколко въпроса към мен, които да му помогнат да мине на следващо ниво в своята кариера. Той вече от един месец в Kingdom Property. Минал е първа, втора, трета сесия и в момента е в четвърта сесия в ниво beginner от общо 5 нива. Той е във второ ниво. И ще ми зададе няколко въпроса, които аз да отговоря и да му бъда полезен. Така че с този епизод ще дам стойност на Миро. Миро ще даде стойност на вас с добрите въпроси, които се е подготвил. Нали така, Миро? Да. Да, и вие вече ще може да вземате вашата стойност от въпросите и отговорите. Така че, Миро... Ако искаш направо да скачаме и давай да видим какво си ми подготвил, държа да отбележа, че аз не знам какви са въпросите. Така че аз също се вълнувам какви ще бъдат въпросите и това, което ще дам като отговор. Да. Така че ако нямаш нещо допълнително, което да кажеш ти, направо да скачаме и давай първия въпрос. Добре, аз съм си подготвил тук един лист с въпроси, защото не искам да пропусна нито един. Да ме изтормозиш на макс. Естествено, сега ми се е паднало. Добре. И ти всъщност във въведението правилно спомена, че имаме лимитиращи вярвания в началото, като нови хора, нормално е. Във всяка една нова професия човек има някакви вярвания, които го спират малко или много от постигането на резултати. И мен ми се иска да започнем точно с лимитиращите вярвания, които спират един човек и са бариери в главата му.
Добре, какви лимитиращи вярвания имаш ти? Имаш ли? Кои си имал и сме ги изчистили, защото ние вече работим 1 месец. Кажи някое лимитиращо вярване, така ако на прима виста ти се сещаш, ако не си го записал тук. Да, значи първото лимитиращо вярване, което аз имах в началото, сега мога да кажа, че съм го поизчистил, но до някаква степен, не напълно, е, че трябва първо да имам опит и след това вече ще мога да правя сделки. И т.е. ти имаш проблем с това, че като отидеш на среща, нямаш нужното самочувствие, защото ти липсва опита и си казваш, този човек няма да ме наеме. Нещо такова ли ти се върти в главата? Точно така, казвам си, този човек по-скоро няма да ми се довери и няма да ме наеме, защото съм нов и нямам опит. Да. Когато натрупам опит, тогава вече той ще ми се довери и ще ме наеме. Да, ами трябва да спреш да мислиш за това колко нямаш опит, а по-скоро всеки ден да учиш, защото колкото повече учиш, толкова повече ще ти се вдига увереността. Тоест, ако ти учиш по 4 часа на ден, това е сериозно време, което ти ще изпитваш неудобство, нали така? Да. И това неудобство, то ще ти даде такава увереност, че като отидеш на среща, ти няма да мислиш колко си неопитен, а ти даже ще имаш арсенал от знания, които няма да имаш търпение да кажеш на твоя клиент. Нали, тук е вече другата крайност, където пък не се изслушва клиента и брокера само говори, защото иска да каже това, което ме е в главата. Нали? Това пък е другата крайност, но да, по-добре да стигнеш до тази стъпка, където нали, не клиента само да говори и да се прави на интересен, колко разбира от пазара, и ти да мълчиш, защото си казваш нямам опит. Не, ти като учиш всеки ден по 3-4 часа и отидеш после на среща, ти няма да имаш търпение да изкажеш твоите знания. Аз, например, когато бях нов брокер, пробвах 5 месеца, отказах се, който е слушал моята история, разказал съм я в подкаста, така че ако ви е интересна, може да върнете назад в епизодите. Няма да задълбочавам сега в нея. Аз се отказах и след това си казах, аз трябва да уча. Има метод, трябва да го намеря и си купих 10 книги. Може би 6-7 бяха на Гранд Кардон за търговия, 2-3 бяха за езика на тялото, една беше за правилната комуникация и си казах, просто трябва да овладея всички знания, които имам нужда. И това, което записвах, когато четох, си казах, това е много готино. Сега като се върна в недвижимите имоти, задължително ще го приложа. И така четох книги и си казах, това сега ще го тествам, това ще го приложа. И така стана. После, когато се върнах, буквално първата ми среща, първи договор, първа сделка. Нямах търпение да приложа това, което бях научил. Така че, по-скоро, моят съвет е не мисли, или новите брокери, които ни гледат, или новите хора, които се занимават с каквото и да е ново, не мислете колко сте нови, а по-скоро мислете какво ново да научите. И когато отидете на среща, вече вие ще имате арсенал от знания, от реплики, от методи. Вече като отидеш на среща, сега ще си зададеш въпроса, добре, сега какво означава стойката, която има клиента ми? Какво пише в книгата? Нали? Дава ми възражение, аз имам отговор на това възражение, прочел съм го в книгата. Говорим си за дадена тема, еврозоната, регулацията на брокерите, рекламата на имот. Аз четох по тази тема, имам мнение. И вече срещата придобива съвсем различно ниво. Дадох ли ти така достатъчно добър отговор? Да, определено. Бъди критичен към мен, че зрителите да могат да бъдат също с добра стойност. Шегувам се, разбира се. Да. Ами, ако съм отговорил добре и няма какво, има ли нещо, което да добавиш? Доколкото аз разбрах, трябва да се фокусираме не върху това колко сме нови, а по-скоро да се фокусираме върху това, че ставаме все по-добри със всеки изминал ден. Да, точно така. Фокуса просто трябва да е друг. Когато отиваме на срещане, трябва да си казваме, аз съм нов, няма да ме наеме, нямам знания. Ами той истината, какво правиш там? Какво правиш там? За какво срещаш този човек? Ти си казал преди това, той няма ме наеме, аз нямам знания, той е по-добър от мен, продавай 3 апартамента. Въобще какво правиш там? За какво му губиш времето? Нали? Не е правилната нагласа. Ти ако си изкъртил сутринта на екипната среща с въпроси, изтедил си менеджера си от знания, чел си книги, гледал си подкасти, слушал си аудиокниги, ти ще отидеш и ще даваш стойност.
Това е нагласата. И тогава отиваш и побеждаваш. И клиента го вижда в теб. Това е най-красивото. Че клиента вижда твоя хъс. Вижда твоя мерак. Хората обичат да работят с ентусиазирани хора. Никой не обича да работи с хора, които винаги имат проблеми, тъжни са, все нещо се случва около тях негативно. Хората не обичат да говорят с такива хора. Не обичат и да работят с такива хора. Искат хора, които са ентусиазирани. С желание. И това се усеща. Да, ти добре засегна ентусиазма. Това ще го коментираме малко по-нататък. Нека още няколко ограничаващи вярвания така да разбием. Добре. Другото ограничаващо вярване, което имах, трябва да знам всичко на теория и тогава да започна да действам. Тоест да знам как се прави една среща и тогава да почна да ги правя. Ти какво би казал по темата? Отчасти е вярно да ти кажа. Ако ти не разбираш теорията на една продажба, ако не разбираш структурата на една продажба, няма как да отидеш и да направиш нещо правилно, защото ще разчиташ на хаоса. В хаоса много често няма нужните резултати, които искаме. Трябва да ти е подредено в твоята глава и след това ще бъде ясно презентирано на клиента. По много кратък и лесно обясним начин. Хората, които говорят много, те не разбират това, което говорят. А човек, който разбира перфектно това, което иска да каже, може да го обясни с 3 думи. Виж колко хубаво казах. Много добре. Много добре казвам. Сега чак почнах да замислям. Да, така но че, е така. Така че, да, отчасти това, както го нарече лимитиращо вярване, е вярно. Трябва да разбираш на теория нещата. Но според мен хората изпадат в другата крайност, където те искат всичко да знаят. Те искат всичко да им е ясно. Искат да са научили пазара на недвижимото за последните 20 години. Искат да са разбрали всичко за една сделка. Искат да са перфектни. И изпадат в така наречения перфекционизъм и не предприемат действия, защото за тях те никога не са достатъчни. И те никога не предприемат действие. Защото пък в крайна сметка ти ставаш добър в боя. Колко да ти говоря за спаринг и колко да ти говоря за това как трябва да отбягваш ударите, как трябва да настъпиш напред, да направиш комбинация, колкото и да знаеш на теория, докато ти не отидеш и не се сбиеш на спаринга в залата, ти няма как да го усетиш. Като изядеш 2-3 тупаника и веднага разбираш отклоните кога, защо, как. Нали? Да. И в практиката нали, често е и се намират и знанията. А има и нещо друго красиво в живота, че понякога не знаеме цялата картинка, не знаеме целите стъпки, но с всяка една следваща стъпка ти виждаш предната. Той следващата. Аз няма как да видя преди 20 стъпки, ако съм преди 20 стъпки, да си видя всичките стъпки напред. С всяка една стъпка понякога вече ми се открива погледа да видя следващата стъпка. И аз там имам знанията, там имам опита, там имам въпросите, там се променя умът ми. Там се променя нагласата ми. И там постигам резултат. И след това преминавам в следващата стъпка, където вече съм готов за нея. Така че не е винаги нужно да знаеш всички отговори на възражения, всичко за сделките, всичко за имотите, всичко за пазара. Понякога просто отиди там, свърши това, което знаеш. Ако направиш грешка, бъди машкар и си я поеми, бъди отговорен, запиши си я, никога не я повтаряй. И вървиш напред. Да, доколкото разбирам, трябва да имаме една основа и вече да я надграждаме в действието. С действия, точно така. Много правилно го каза. Трябва да се надгражда с действието. Добре. Още едно лимитиращо вярване, което даже не знам дали си спомняш, още на първата ни среща ти бях казал това лимитиращо вярване. Ти ми го обори доста добре с едно изречение. Но да видим. Да, сега пак ще те питам. Лимитиращото вярване е, че пазарът е пренаситен, има прекалено много брокери и няма място за мен. Много хубаво ми задаваш този въпрос, защото ще ти дам нов отговор. Защото аз вече имам нови знания. Вчера слушах един от най-известните подкасти за брокери в Америка и ми направи много голямо впечатление, че има... Колко брокера има в Америка? Знаеш ли? Не. Мисля, че го коментирахме, ако не знаеш. Няма да издавам. 1,5 милиона. 1,5 милиона брокери в Америка. Да,
Не можем да се сравняваме с брой население, брой по площ на страната и така нататък. Няма база на сравнение, ама, нали, ние сме около, може би, мисля, че 2500-3000 агенции. Вече сега колко брокера е малко трудно да проследим, защото нямаме регистър, който да можеш да влезеш и да видиш всички лицензирани брокери. Но 1,5 милиона, представи си отидеш в Америка. Представи си отидеш в Америка и 1,5 милиона брокера. Добре ли? Та на въпросът ти, отново синтезирано, дали не е пренаситен пазара от брокери. Въобще не си спомням какво съм ти отговорил. Няма, наистина, откровен съм. Не си спомням какво съм ти отговорил. Ще ми е любопитно после да надградиш моят отговор, ако не се препокрива с това, което съм ти дал преди като отговор. Сега ще отговоря се едно, наистина за първи път чувам този въпрос, защото не си спомням просто какво съм ти казал. Много лесно може да се откориш. Малко хора учат. Малко хора са отдадени. Малко хора са последователни. Много е лесно да се откориш. Мен не ме притеснява колко брокера има. Не ме притеснява един клиент колко среща е направил с брокери. Защото аз имам самочувствието, че съм изчел адски много книги, изслушал съм адски много подкасти, присъствал съм на супер много семинари, учил съм от много хора, продължавам да уча, всеки ден съм в бизнеса от сутрин до вечер и това е едно от големите ми предимства, че аз съм от сутрин до вечер в този бизнес. По 24 часа в главата ми е недвижими имоти, надграждане на услугата, подобряване на цялата ми работа, как мога да изпъкна, как мога да завзема пазарен дял. По цял ден това ми се върти в главата. И аз, отивайки на среща, аз знам кой съм и знам стойността, която давам. И аз знам, колкото и самонадеяно да звучи, че предлагам по-добро от отсрещния пешо от другата страна, който дава тази услуга. Не, той няма нищо общо с мен. И аз нямам нищо общо с него. И сега може да звучи малко арогантно, извинявам се за което, но смятам, че съм добър. Смятам, че съм добър и просто знам, че съм по-доброто решение на един клиент. Така че те много хора влизат, излизат, провалят се, трудно им е да учат, да бъдат постоянни, да платят цената. Така че не ме притеснява конкуренцията. Да. Не знам. Какво ти бях отговорил преди? Че за всеки влак си има пътници. Това ли ти бях казал? Да. И това поне на мен ми беше достатъчно. Не звучи много като достатъчно добър отговор, който съм дал, но... На мен беше достатъчно. Да, не мога да разчитам изцяло, че на всеки влак си има пътник и аз ще си стоя и моите пътници ще дойдат при мен, защото аз трябва да отида и да си спечеля това, което ми принадлежи. Нали, няма да дойде пътника ми на моята гара е така от нищото, но да, има доза истина, това е стара поговорка, нали, не знам българска ли е, но всеки я знае, да. Но... Да, доколкото разбрах, когато се подобряваш в процеса, нали, ти ще станеш по-добрия избор за клиента. Да, и мен не ме притеснява колко хора предлагат същото услуга като моята. Нали, то много и фризьори има, много и гримьори има, много и лекари има, и много и каквото и да правиш има по-много. Много и фотографии има. И какво да се притеснявам? Уча, надграждам, търся иновации, всяка една иновация да съм едни гърди напред. Пред конкуренцията и така действам. Да. А доколко е важно да вярваш в себе си, че ти си по-добрия избор за клиента? Няма различен отговор от това, че е много важно. Тоест, ако аз не прехвърля моята вяра в отсрещната страна, никога няма да продам. Какво означава продажбата? Ето, можеш ли да ми отговориш сега? Ти си малко те изпитвам с камери. Какво е продажбата? Можеш ли да дадеш дефиницията на продажба? Най-общо казано, продажбата е прехвърляне на увереност от теб към отсрещната страна. Браво! Да, ти сега внимай да не удариш микрофона. Браво! Хареса ми, че отговори. Слушал си обучението. И частта за продажбата и търговските процеси. Да, най-кратко казано, това е продажбата. Да прехвърля моите разбирания, моята вяра в теб. Защото, срещайки се и започвайки разговор, ти имаш твои убеждения. Аз имам мои убеждения. Започваме да говорим по дадена тема и има сблъсък на убеждения. В чести случаи ти си продавач, не ми трябва брокер, ще си го продавам сам. Аз съм брокер и вярвам, че ти трябва брокер.
И имаме сблъсък на убеждения. И сега, ако аз не вярвам достатъчно, че ти имаш нужда от мен, че ще ти направя по-добра сделка, ще ти дам повече сигурност и ще ти улесня живота, аз никога няма да те продам. Ти ще ми кажеш за какво те наемам. За какво те наемам? За какво ти плащам комисионна? И аз ако си кажа, да, всъщност за какво ми плащаш комисионна? Не знам, аз съм нов. Не знам, просто ми казаха така в офиса, че трябва да работя на комисионна. Ти никога няма да прехвърлиш увереност върху другата страна и тя няма да работи с теб. Така че много е важно да имаш увереност, че си добър. Тази увереност трябва да стъпва на някаква база. Нали? Не да си самонадеян без покритие, защото това нали, той от течната страна няма как да знае дали имаш покритие или не, но понякога се усеща, когато просто се перчиш без някакви резултати в миналото и ти самия нямаш някаква основа, на която да си докажеш. На първо място трябва да докажеш на себе си. Грант Кардон какво казва? Казах ти да си купиш негови книги и да започнеш да четеш. Какво казва? Коя е най-важната продажба? Ето ще сега пак те изпитвам. Какво стана? Аз ти задавам въпроси. Коя е най-важната продажба? Първо на себе си. Браво, бе, човек! Аз си казах, че много добре се развиваш. Да, това е най-важната продажба. Да продадеш първо на себе си. Продадеш на себе си, оттам нататък действаш напред. Достатъчно добре ли отговорих на въпроса? Да, абсолютно. Поне на мен ми е достатъчно. Вярвам, че и хората, които ни гледат, също ще намерят стойност. Тук е момента да кажа, че ако ви харесва това, което правим, това, което даваме като стойност, като съдържание, абонирайте се за канала, за да не пропускате следващите епизоди, а пък и нека да си го кажем откровено, хора. Колкото повече ни харесвате, колкото повече се абонирате, колкото повече споделяте, толкова повече ни давате знак от другата страна, че това, което правим е стойностно и ще ни помогне да продължим да го правим. Аз съм го казал в минали епизоди. Да, целта на този подкаст съм си казал, че няма да се откажа, докато не кача 48 епизода. След това ще я анализирам, ще видя какво е постигнато, каква стойност сме дали, каква е обратната връзка от вас, хората, и тогава ще преценя какво да подобря в следващата година и следващите епизоди. Но още повече заряд. Да стигнем до тези 48 епизода. Сега сме на епизод 15. Когато се абонирате, коментирате, давате ни обратна връзка, това ни зарежда и ни помага. Защото ние в момента си говорим и ние нямаме обратната връзка от страни в момента в нашия разговор, но бихме се радвали с всички тези начини да ни подкрепите и да ни кажете какво е вашето мнение. Всъщност, даже защо вие не дадете отговора на въпросите, на които задава Миру към мен, или на въпросите, които аз задавам на него. Дайте вашата гледна точка, с удоволствие ще я прочетем, ще я споделим, ще я коментираме дори тук в епизода, така че имате и това като възможност. Имам още няколко анонса, ама после да ги не кажа, да не става много дълъг. Добре. За академията, за Kingdom Property, за продавачите. Добре, продължаваме напред тогава. Да. Нека да приемем, че вече сме разбили тези ограничаващи вярвания и вече ги нямаме. И започваме. Искаш нещо да кажеш? Да, извинявай, че те прекъсвам. Тоест само да кажа, че ти си ги имал в началото и вече си ги изчистил. Да. Добре, това е много важно. Само за миг, ако се появят отново в ума ти, веднага ми кажи. Добре. Много е важно да умът ти да е чист, за да можеш да работиш спокойно. Така е. Да. И да приемем, че започвам да работя. То не да приемем, аз започвам да работя вече и започвам с голям ентусиазъм. Да правя срещи, да правя обаждания, да изпълнявам всички действия, които са нужни да постигна резултат. Обаче идва един момент, в който получаваш малко повече откази, виждаш, че имаш много да учиш и много да практикуваш, докато постигнеш резултатите. И малко или много в човек така му пада мотивацията и ентусиазма да работи. И въпросът ми е, ти какви съвети би дал за това как човек да поддържа мотивацията и ентусиазма си да работи? Ние за мотивация сме говорили преди в този епизод, в този подкаст, прощавайте. Мотивацията като термин не е много правилен, защото мотивацията е краткосрочна и днес я имаш, утре я нямаш, и ако работиш единствено и само на база мотивация, няма да стигнеш далеч. По-скоро трябва да изградиш модели на работа и да ги следваш постоянно. И тук по-скоро въпросът е как да бъда постоянен, как да вървя напред, когато се видят трудности. Да, по-скоро е това. Да, защото мотивацията,
Тя е много кратка. Ти имаш днес мотивация, утре нямаш мотивация, какво правим тогава? Тоест, забравяме за мотивацията въобще като нещо, на което можем да разчитаме. Най-кратко казано, не разчитай на мотивация. Трябва да намериш нещо на друго да разчиташ. Да, ако мога така да формулирам въпроса, как да продължавам да извършвам действията, когато ми падне енергията, ентусиазма за работа и когато не ми се правят. Най-общо казано. Сега това, което ми идва на прима виста като отговор, защото както казах, въпросите не ги знам, за да имаме максимално естествен разговор. Това, което ми идва на прима виста е да създадеш навик. Навика е това, което те кара да автоматизираш процесите и да ги внедриш в живота ти и те да станат част от теб. Трябва да изградиш навик. Тоест ти трябва да изградиш навик. Не звъня на 15 човека. 20 човека. Това е. Отделям си на 35-40 минути и ги прозвънявам. Това е моят навик. Без значение. Искам ли, не искам ли. Тук си припомняш твоята цел. Твоето защо. Защо си влязъл в недвижимите емоции? Защо искаш да успееш? Какво искаш да постигнеш? Къде искаш да си след 10 години? Моите действия днес ще определят къде ще съм след 10 години. И визията, която имам след 10 години, много ми харесва. Затова ще го направя. Днес ще изляза от зоната си на комфорт. Както казват хората, всеки ден трябва да имате едно нещо, което не ви харесва да правите, но да го правите. Всеки ден. Поне едно нещо, което не ви харесва. И не искате да го правите, но трябва да го направите. Трябва да има човек такова нещо. Това означава, че всеки ден растеш по-малко. Не ти си ходи на фитнес. Човек, отиваш и правиш тренировката за 45 минути. Това е. Не искам да правя обаждания. Тези 15 човека ще ги звънна. Не искам да създавам видеа за социалните мрежи. Не ми е готино да говоря пред камера. Притеснявам се. Ще ги заснема тези 3 клипа за седмицата. Не искам да чета книга. Те повечето хубави неща идват с болка. Нека оттам да започнем. Живота се ражда с болка. Всичко хубаво в този живот е с болка. Така че по-скоро влизаш в периоди и прозорци. Период извън зоната на комфорт, ще има болка. Награда. Трябва да има награда. И се наслаждаваш. И може би на въпроса ти, като допълнение, споменах наградите, на мен много ми помага да излизам от зоната на комфорт и да бъда в тежка серия, в която да правя много последователни неща, които ме изкарват извън зоната на комфорт, когато имам, примерно, организирана почивка. Ето сега, след 21 дни съм в Италия. Това ми дава много заряд. 21 дни да съм извън зоната си на комфорт. Защото знам, че после една седмица ще ми бъде готино. Ще се наградя, ще почина, ще обикалям, ще снимам, ще ям хубава храна, ще съм с ценни хора за мен, ще прекарваме готино време. И това ми дава заряд. Не искам да направя това, което правя днес. Няма проблем, ще го направя, защото ще имам награда. И наградата ти помага да се задвижиш напред. Защото не става само сблъскане. Не става само hard work и мачкане. Трябва и отпускане. И когато си наредиш, защото следващия месец в юни съм в Гърция, след това следващия месец съм в друга държава и когато имам тези организирани почивки, това на мен ми помага. Аз съм открил, че това за мен ми помага. За теб може да ти помага съвсем друго нещо. Ти трябва да откриеш коя награда теб те задвижва. Защото каквото и да си говорим, и кучетата се възпитават така. Може да е гаден пример, защото ние не сме животни, не сме някакви кучета, които се дресираме, но пак има какво да се каже по тази тема, но и кучето изпълнява командата ти, защото знае какво ще получи накрая. Ако кучето не знае какво ще получи, то няма да изпълнява командата ти. Така че ние като хора понякога, колкото и грубо да звучи, е хубаво да си сложим една награда след 25 дни, която много ще ни хареса и до тези 25 дни да натискаме. Ставаме сутринта рано, тренираме, четем, работим извън зоната на комфорт. След това имаме награда. Зареждаме се, анализираме се и влизаме отново в битката. Още по-заредени, още по-умни, още по-нахъсани. И това е моят метод за постоянство. Не се пестя в развлеченията ми.
Всеки, който ме познава, всички мои приятели знаят, че винаги когато са били с мен, е било то да ходим да караме ски в Банско или да ходим на морето. Никога не съм се пестял. Джетове, колкото време искам карам. Яхти, колкото време искам съм там. Храна, каквато храна искам. Не се пестя, когато почивам. Защото така няма да се пестя и когато работи. Не знам дали отговори достатъчно добре на въпросите. Да, отговори, нали, поне аз разбрах какво имаш предвид. За да поддържаме ентусиазма си за работа, трябва да се награждаваме. Да. Абе, много ми харесва как ми синтезираш въпроса. Той задаваш ми въпроса, аз си отговарям и ти накрая ми синтезираш отговора. Като заключение, да. Значи слушаш. Браво. Ей, ще стане много добър брокер от тебе, вярвам в тебе, Миро. И аз вярвам. Ти вече си добър. Благодаря. Добре, продължаваме напред. Абе, как да се справим с отказите? Като получим малко повече откази. Тези откази. Как да се справим с тях и да не ни влияят? Или няма... Има ли такъв начин заобщо да ни влияят? Истината е, Миро, че аз съм от 5 години и половина брокер. Нали, вече сега... Не, има още малко време до 6 години. Ако трябва да бъда честен, до ден днешен ми е неприятно, когато ми отказват. И според мен винаги ще има едно чувство в теб, което е неприятно, защото то е отхвърляне. Ние, хората, сме човешки същества, които сме създадени да бъдем част от други хора. Ние искаме да бъдем приети. Ние искаме да бъдем признати. Ние искаме да бъдем оценени и възнаградени. И когато ти отидеш на среща и получиш не, според мен винаги ще има известна болка. Защото ти нарушаваш идентичността на човека. Тук вече е въпроса как обработваш този отказ и е много важно да не го приемаш лично за теб. Сега ще начертая нещо. Тук не си писал, после ще го покажа на камерата. Това не съм ти го показвал. Е така, сега ще направя нещо интересно между другото. Предполагам, не влиза в кадър микрофона. Още малко, добре. Хората, които ни помагат. Миша, номер 1 си. Сега, много е важно да разбереш, че ти приемаш различни роли в твоя живот. И да речем, че ако това тук е твоята идентичност, това тук е Миро, който познават хората, твоите, само че микрофон, това тук е Миро. Твоята роля като брат, като приятел, като роднина. И това е твоята идентичност. И сега, ти от тук имаш различни роли. Ето, примерно това тук може да е твоята роля брокер. Нали? Ти си още не си баща, но в даден момент ще вземеш роля и на баща. И човек има много роли, които взема в живота си. И сега трябва да знаеш вътре в себе си кой си. Ти трябва да знаеш кой си. Ако ти не знаеш кой си, всичко ще те ядосва. И всичко ще приемаш лично. Тоест аз ще се шегувам с теб и ще кажа, Миро, как сте постригали, бе, братле? И ти веднага ще ми се обидиш. Ще си кажеш, какво ми говори, бе? За какво така ми прави на забележка за прическата? Какъв е то? Тоест ти ако не знаеш кой си, всичко ще го приемаш за обида. Ще го приемаш лично. Ще го приемаш лично. Всичко, което се случва около тебе. Ще отидеш на среща, ще ти кажат не и ти какво? Ще го приемеш лично. И ще те боли. Затова е много важно. Това не съм ти го казал, нали? Не. Това е много важно. Това е тук твоята и да ще напиша. Твоята идентичност. Ти имаш идентичност и след това имаш роли, които вземаш в твоя живот. И трябва да знаеш, че когато имаш проблем в дадена област, ти имаш проблем в дадената ти роля. Тоест ти можеш да си лош брокер, но това не означава, че си лош човек. И когато ти получаваш не, това е стрела, атака върху твоята роля като брокер. Ти трябва да си кажеш, окей, получавам не. Съм много готин. Аз съм много готин. Аз съм Мирослав Симеонов. Всичките ми приятели знаят, че съм супер пекан, готин, чил, помагал съм, честен съм. Добър човек съм. Но очевидно ролята ми като брокер не е такава. Аз съм много зле като брокер. И имам много да уча. Леле, този човек такива неща ми наговори.
трябва да се подобря като брокер. И сега, какво трябва да направя? Да чета, да уча подкасти, обучения, тренинги, нали всички тези методи, пример, личен ментор. И ти трябва да надграждаш ролята ти като брокер. И всяко не, ти трябва да знаеш, че го казват на Мирослав брокера, а не на Мирослав човек. Тоест същия човек, който ти казва не и е примерно недоверчив, скептичен, понякога може и агресивен. Ако бяхте да се видите в ресторант, твой приятел ти казва: Миро, виж, сега имам един готин приятел да ви запозная. Същия този човек би имал различно поведение към теб. Миро, как си? Какво работиш? С какво се занимаваш? Как минава деня ти? Разкажи ми малко повече за теб. Какви са хобитата ти? Този човек би имал коренно различно поведение. Защото ти вече си в друга роля. Разбираш ли? Да. И може би с годините, ставайки по-добър, ти просто тая роля като брокер става по-силна. И не ги приемаш тези нета като лични към теб. Това е проблема на новия брокер. Че той приема нетата лично към себе си, към своята идентичност. Не. Ти като човек си много готин. Всички приятели ти знаят, че си супер, честен, отзивчив човек. Разбираш? И това е една нагласа, която трябва да поддържаш в себе си. Но трябва да знаеш кой си. Трябва да знаеш твоята идентичност. И тогава, като дойда при тебе и ти кажа: Миро, какво става, бе? Нещо прическата не са ти я направили добре. Като знаеш, че си супер готин и знаеш твоята идентичност, ще кажеш: ти къде се постригваш? Къде е твоя фризьор? Дай отида при него. Примерно. Такова нещо ми идва на прима виста. Нямам представа. Нали? Не мога да се пошегуваш с мене. Да ми кажеш: ти как си вързал вратовръзката? Няма ли кой да те научи? Че има различно поведение. Няма да... И нали, тънкообидните хора обикновено са хора, които не са наясно със себе си и своята идентичност и приемат всичко дълбоко в себе си. Тоест, всяка една стрела е директно в тяхната идентичност, а не като върху техните роли, които вземат в живота си. Защото те дори интелектуално не са осъзнали, че имат различни роли, които трябва да подобряват и не знаят коя трудност към коя роля е. Нали? И нямат мисловното време да подобряват различните роли в живота си. Много добре казвам. Определено ми хареса, даже почнах да се замислям. Сега не знам дали ще успеем да го покажем на хората, всъщност. Става ли нещо? Ще го качим като снимка в епизода. Различните роли. Това, което направих, е, че нарисувах един кръг, където е идентичността, и след това има друг кръг, която е различна роля в живота, след това друг кръг, където е различна роля в живота, и всеки път, когато имате трудност, трябва да знаете върху коя роля е, а не конкретно във вашата идентичност. Вие като хора сте супер. Най-вероятно. Надявам се. Нали, надявам се. Това е листът ти всъщност. Да. Може да си гледаш за въпрос. Всъщност, аз тук като гледах, това ми изникнал един въпрос. Ако новия брокер, да кажем, получи отказ и почне да се самокритикува, тогава неговата идентичност силна ли е или по-скоро трябва да работи върху нея? Понеже, нали, както казахме, отказват на Мирослав брокера, не на Мирослав човека. Обаче ти, ако почнеш да се самокритикуваш и да си казваш: примерно, ето аз не ставам, ето, нали, не ме се отхвърляте. Няма, бе, човек. Отиваш с хората, на които им се получава. Тук вече средата. Отиваш с човека, на който му се получава. Гледаш примерите, гледаш как на други хора им се получава. Помагат ти, учиш, действаш. Сега то нищо не става от раз. Лекар не се става за 3 месеца. Лекари стават за 10 години. Инженер не се става за 1 година. Учат 5 години, 6 години, после цял живот учене. Така че тук вече не трябва да изпадате в някакви фази на прекалена самокритичност. Нали? Ти имаш менеджер, който вижда отстрани цялата картинка и той може да ти каже къде си добре, къде си зле, къде си подобриш. Стига си, примерно, вкарал в твоето съзнание: аз не ставам, не съм добър или няма да ми се получи. Това са такива мисли, които трябва да държиш далеч от ума си. Има мисли, които трябва да държи човек далеч от ума си. Това е като храната. Не всяка храна е добре за ядене. Тя може да става за ядене, но това не означава, че трябва да я ядеш.
Не всяка мисъл, която влиза в ума ти, трябва да я развиваш. Някои мисли просто ги отхвърляш, без да ги мислиш. Да. Съгласен съм. Добре, всъщност самокритичността като цяло полезна ли е или по-скоро вреди? И ако е полезна, каква е границата? Добре, това е интересен въпрос, понеже аз обикновено се изпадам в повече да се самокритикувам. Понеже и аз съм Да. така. Ами мисля, че повечето хора са така и затова е хубаво човек да се награждава, защото там е момента, където си кажеш, ти го направи. Браво, Симеоне. Ти го направи. Стигна до тук. Повечето хора са се отказали много отдавна. Дори не са стигнали до там, където си стигнал ти. И е нормално точно тук да има кризисна точка, която трябва да преминеш, за да отидеш на следващото ниво. Според мен малко насърчение никога не е излишно. Къде е границата на самокритичността? Не знам дали има такава граница. По-скоро в момента, в които повече усетиш, че вече не ти се действа, защото се критикуваш, може би вече си минал границата. Самокритиката е достатъчно до там, докъдето ти помага да се подобриш и да излезеш да го направиш по-добре. В момента, в който самокритиката те спира и те парализира и не отиваш да направиш действието, значи вече си минал границата. Малко насърчение няма да е излишно. Не знам дали отговорих достатъчно добре. Според мен отговори. Поне за себе си изясних. Да. Добре. А всъщност, как да се справим с разсейващите фактори, когато започнем да работим, но, да кажем, в личен план се случва нещо и ни разсейва и фокуса ни отива там, а не по-скоро върху нещата, които трябва да направим от професионална гледна точка. Тогава как да се справим с тези разсейващи фактори и да останем фокусирани върху задачите, които имаме да свършим? Много е важно в личен план да си подредил добре живота, защото ако в личен план ти е хаос, и в професионален план ще ти бъде хаос. Ако ти не можеш да се пребереш у вас и да ти бъде спокойно и да няма човек, който да те напряга, няма как да имаш правилен анализ, правилна почивка, добро време и следващия ден да си зареден. Така че как да се справя с разсейващите фактори, по-скоро ги елиминираме и ако става въпрос по-конкретно за личния план, подреждаш си го. Много е важно в личен план да са ти подредени нещата. И след това да влизаш в битката в професионален план. Ако твоите отношения е хаос, със сигурност този хаос ще влезе и в работата. Нали? И в личен план, ако не се грижиш за тялото си и правиш компромиси, със сигурност и в работата си ще правиш компромиси. Ако в личен план отлагаш важни неща и в работата си ще отлагаш важни неща. Това е много важно. И така че аз съм бил свидетел на много стойностни брокери, които имаха огромен потенциал. Те все още го имат. Но заради лични фактори, които постоянно изникват, не достигат потенциала, който имат. Да, можем да кажем, че личният план и професионалният план са взаимно свързани и ако едното не върви, и другото няма да върви. Да, това са конкретни стълбове в живота. Има стълбове в живота, които те трябва да вървят едновременно. И е трудно да се каже кое е по-важно. Кое е по-важно, личният план или професионалният план? Двете са важни. Ако едното изостава, и другото изостава. И така. Добре. Ако искаш, можем да преминем към по-търговски въпроси. Не толкова чисто на психическо ниво. Да. Давай, че почвам да се измарям вече. Добре, подготвил съм няколко. Да. Няма да те мъча. Още много. Добре, в продажбите всъщност, кое е по-важно? Това, което казваш, самите думи или начина, по който ги казваш? Тук мога да спомена за трите вида комуникация. Айде сега отново обучението да те питам, кои са трите вида комуникация? Кажи ги ти. По-добре ще си кажеш от мене. Да се ли сещаш? Ще помогна. Вербална? Да, точно така. Точно така. Кажи второто. Ако едното е вербално, другото какво е?
Невербална. Така, ето второто. И третото. Кажи го ти. Паравербална. Добре, стига съм те мъчил, да. Трите вида комуникация, нали, са вербална, невербална и паравербална. И по проучвания е установено, че вербалната комуникация, което е думите, са само 7%. А невербалната, т.е. езика на тялото и паравербалната, начина по който говориш всичко, са останалите 93%. Така че със сигурност има значение какво казваш, но по-голямо значение има и как го казваш. Даже според мен на въпроса, ако трябва да кажа кое е по-важно, да, по-важно е как го казваш. Хората много често дори не те слушат или не разбират напълно това, което казваш. Но ентусиазмът ти, това, което е аурата ти, това, което излиза от теб, е много по-заразяващо. И е много по-важно как казваш нещата. То истината е, между другото, че много брокери отиват и говорят едни и същи неща, обаче клиента избира един само. И този един обикновено е казал също нещо, което и предния преди него е казал, но просто той го е казал много по-добре, с много по-голям патос, много по-голяма енергия. И така, много е важно как се казват нещата. Как си казваш презентацията е много важно. Толкова какво има в презентацията също е важно. Нали, условията са важни да се разберат, но той човека няма те слуша, ако си само с тези 7%. А всъщност има ли някакъв подход, който да работи за всеки клиент? Или по-скоро за всеки клиент е индивидуално? Подход, който работи за всеки клиент, малко субективно, защото едни хора ще харесат мен и няма да харесат теб, както и обратното. Едни хора няма да харесат мен, но ще харесат теб. Това казах преди малко, нали? Че едни хора ще харесат мен, но няма теб, други хора ще харесат теб, но няма мен, за да го изчистя. Защото ние хората сме различни темпераменти. И затова понякога даден брокер, когато е звъннал на даден клиент и са направили среща, и са комуникирали и не са стигнали до консенсус, ние винаги избираме подхода друг наш колега да отиде. Защото може него да го хареса. Така че е важно да се напасваме спрямо от срещната страна. Да слушаме дали говори бързо, дали говори тихо. Защото ако говори по-бавно и аз съм някакъв наперен и говоря много бързо, ще отблъсна такъв човек. Или ако е някой човек, който не мога да му вземеш думата и ти си бавен, монотонен, спокоен, той въобще няма да влезе на едно ниво на комуникация с теб. Да се адаптира спрямо човека. Да, важно е да се адаптираш, да. Да, добре. Какво трябва да правя, за да бъда надежден пред клиента? И той да предпочете мен пред някой друг. Сега, ясно ми е, че това е много дълга тема, но ако кажеш, примерно, синтезирано няколко изречения в тази посока, според мен ще е полезно. Да. Всъщност знаеш, че в обучението едно от нещата, върху които най-много наблягам, е, че трябва да бъдеш надежден. Клиента никога няма да те наеме, ако ти не си надежден в неговите очи. И сега, тук съмненията за това дали си надежден са много. Давам веднага пример. Ако той ти каже, нека да се чакаме до МО България, и ти му кажеш, извинявайте, къде е МО България? Може да ми пратите адрес? Пич, как може да не знаеш къде е МО България? Как ще ми продаваш моят апартамент, ако ти не знаеш къде е една главна локация? Нали, надежността пада. Разбираш ли? Да. Няма да те избере този човек. И тук обичам да давам примера с майстора и клиента. Клиента, когато стави автомобила си при майстор, майстора, ако знае къде е двигателя, ако знае къде е акумулатора, ако знае как се свалят гуми, това не го прави добър майстор. Но ако не знае къде са, тогава клиента със сигурност няма да го избере. Тоест, ти мога да знаеш всички локации, главни точки в София, или Пловдив, или Варна, или който град продавате. Ти можеш да ги знаеш. Това не те прави добър брокер. Но със сигурност ще те направи ненадежден, ако не ги знаеш. И това е едно от нещата. Клиента в среща, между другото, много често тества твоята експертиза. Пуска възражения, които чака да види как ще отговориш. Представи си, че ти имаш нужда от даден търговец. Ами истината е, че и ти ще му даваш възражения, за да видиш
този човек въобще е по-добър ли от мен? Аз сега, ако му възложа моята продажба, той ще може ли да се справи? Дали ще се справи по-добре от мен? Защото знаеш, че в обучението едно от главните неща, които говоря, е, че продавачът те наема, клиентът те наема, когато види, че ти си по-добър от него. Никога няма да те наеме, ако той не сметне, че ти си по-добър от него. И тук вече идват, нали, различни фактори, с които ти показваш, че си по-добър. И тук е надежността. И той в разговора постоянно пуска едно възражение, второ възражение, за да види как реагираш. Да се върнем на това. Ако ти имаш нужда от даден човек, дадена услуга, ами ти ще му даваш възражения. Истината, че ти ще му даваш възражения. Няма да го наемеш. Ти добър фотограф ли си? Да, добре, ела. Нали? Ти добър търговец ли си? Да, добре, ела, наемам те. Ти добър счетоводител ли си? Да, ела, наемам те. Нали? Ще има малко опипване, търсене на надежност. Надежността може да се изпусне от много места, ако така мога да отговоря. Ако не изглеждаш добре, значи аз идвам с ако на среща, където, нали, работя в корпоративна среда и не се виждам с клиенти и примерно работя в офис, където само говоря и комуникирам по телефона, но пак съм с сако. Ти къде те срещаш с хора, ако не носиш сако, нали, може би няма да ми хареса. Нали? Надежност, говорене, подредба на изречението, начин на изказ. Всичко това е надежност. Компетенция. Ще ти задам няколко въпроса, ще тествам. Ще кажа няколко абсурдни твърдения, искам да видя твоята реакция. Търся надежност. Тоест да разбирам, че надежността е съвкупност от много неща. Както казвам аз, е букет. И ти в този букет имаш различни цветя. Да си добър, т.е. да изглеждаш добре. Това е едно цвете. Да говориш добре. Това е едно цвете. Да си компетентен. Това е едно цвете. Да покажеш минали успехи на клиента си, за да се почувства спокоен, че си добър избор. Това е едно цвете. И други. И се получава един красив букет, който човека иска да получи. Добре. Това е като въпроси, които си бях подготвил. Това ли са въпросите? Това са въпросите. Приключи турмоза. Не, шегувам се. За мен беше наистина голямо удоволствие да ти дам стойност и да дам стойност на хората, които ни слушаха. Благодаря ти за качествените въпроси и със сигурност бяха интересни поне за мен. Това, че не ги знаех, направиха този епизод за мен много интересен. Вярвам и за нашите зрители. Отново ви подканвам, ако сте получили стойност, да се абонирате за канала и да харесате видеото. Миро, нещо да добавиш допълнително към това, което казахме? Няма какво да добавя. Нали, аз получих също много стойност на тези въпроси. Припомних си доста неща, които бяхме говорили в екипните срещи, но нали, знаеш, че информацията се забравя някой път. И за мен ми беше много полезно този епизод. 2-3 неща кажи за Симеонов Real Estate Academy. Ами това, което мога да кажа... Това е твоята камера. Това, което мога да кажа е, че академията наистина е много добре структурирана. Има ясна структура от началото до края, как може един нов брокер, който няма опит в самата дейност, да постигне резултат и съответно да прави сделки. Тоест структурата е много добре направена. Всичко е професионално, което това ми направи още от началото много голямо впечатление, че абсолютно всичко е професионално изпипано до най-малкия детайл, което е голям плюс. Екипа също е заобграден от хора. Нали, новия брокер е заобграден от хора, които постоянно му дават съвети, нали, помагат му да се развива. Да. И вижда резултатите на другите хора, които са повече време в компанията. Точно така и това го мотивира и той да работи, да постигне техните резултати. Така че хора, ако вие искате да започнете работа като брокер на недвижими имоти и сте изпитвали несигурност, объркани сте, нямате информация, не знаете откъде да започнете, Симеонов Real Estate Academy е място, където ще ви хване от А и ще ви заведе до Я.
и ще научите абсолютно всичко, от което имате нужда, за да може да станете брокера, от който хората имат нужда. Защото хората имат голяма нужда от качествени кадри, които да могат да им бъдат полезни в дългосрочен план. Нашето мото е, че не търсим бърза сделка, а дългосрочни взаимоотношения. Защото комисионната не се вземаме, утре вече е изхарчена, но отношението с човека е завинаги. На Симеон Симеонов с двевата накрая .com ще излезе надпис, за да може да го видите. Влезте в сайта, научете повече. Може да ме последвате в Instagram Simeon.Simeonov. Ще има линк в описанието към социалните мрежи, ще има линки към сайтовете. Така че влезте, научете малко повече, свържете се с мен, нека да обсъдим потенциалните възможности за двете страни и оттам да видим как може да сме си полезни. Това също важи и за хората, които имат опит. Ако сте брокер в момента, но нямате резултатите, които искате, отново обадете ми се, нека да поговорим, да изпием едно кафе и да ви кажа какво може да подобрите и какви резултати може да постигнете и то в съвсем близък план от 3 до 5 месеца. Така че запишете се в академията, обадете ми се, пишете ми и съм сигурен, че ще постигнете резултати. Нещо друго, Миро? Не, това е от мен. Отново благодаря. И за мен беше удоволствие да участвам и да ти задам въпроси. И аз ти благодаря, Миро. Виждам, че имаш много големи качества. Искам и тук да го кажа, че вярвам в теб и съм сигурен, че ще сбъдваш целите си. Искам да знаеш, че съм до теб, че те подкрепям. Може да разчиташ на мен. Винаги можеш да видиш добрия пример. Когато ти стане тежко от отказите, ела при мен и поискай да направя няколко обаждания, за да видиш съвсем различна енергия и да видиш резултати. Това ще ти помогне. В момента, в който изпиташ и трудност в прекаленото откази по време на среща, покани ме на няколко срещи с теб, за да видиш отново различна енергия, да видиш как го правя аз, за да може да продължиш напред. До теб съм, подкрепям те, не се отказвай, продължавай по същия начин и съм сигурен, че ще имаме още един епизод, както бе предходния с Ивелин Динев, където вече можеш да споделяш за наистина феноменални резултати от рода на 20 000 на месец, за покупка на емот. Да, хубаво е да мислим в тази посока, но стъпка по стъпка, както са казали хората. Благодаря ти много, Миро, беше ми приятно. И аз искам да ти благодаря за цялата отдаденост в помощта за моето развитие и го оценявам. Да. Ами хора, вие бяхте с епизод 15 на Перспективи с Симеон Симеонов. Надявам се да сте получили стойност. Още веднъж, за да не ставам прекалено досаден, хора, абонирайте се за този канал. Имаме само 150 абоната, 15 епизода. Между другото, това е все едно по 10 абоната на епизод. Искам да съм благодарен и признателен към всеки, който се е абонирал. Така че ще продължаваме да даваме стойност, да надграждаме това, което правим и да се подобряваме заедно, да забогатяваме заедно, да си сбъдваме целите и да имаме живота, който искаме. Стига толкова, до следващия епизод.